началото нека се помолим. Боже, святи и праведни, благодарим Ти за това, че отново сме на поклон пред Теб. Татко Исусе, много да моля да благословиш богослужението тази сутрин. Моля Те да благословиш и малки деца. Много да моля сърце и душа, Господи Исусе, да благословиш техната младост, Господи. Много да моля да благословиш и моите брати и сестри, които ще вземат участие тази сутрин. И моля Те, Господи, всичко да бъде под Твоето ръководство и под Твоята намяса. Моля Те, изпълни ни със своя свят и мил Божествен Дух. Амин. Уважаеми братя, скъпи сестри, днешното богослужение ще бъде по-специално. Днешното богослужение ще бъде наистина по-специално от другите ни богослужения, защото участие ще вземат нашите деца. Но за повече подробности ще поканя ръководител на съботно училище и ръководител на детският отдел, сестра Юлка Пешова. Може би повече от вас знаят, брати и сестри, че от днес започва конференцията на децата. Оставете децата да дойдат при него. При да започне нашето богослужение, ще ви поканя всички ваши внуци, деца, баби, майки, с децата си заповядайте утре от 10 часа. Ще бъде тук интересно за всяко едно дете от вашите и другите деца поканяте, които не са от вярващите, да дойдат и те да приемат Христа. Ще бъде много хубаво. Подготвени са много подаръци, много други неща и забавления за децата, така че заповядайте с вашите близки деца. Сега ще открием с химна на нашата конференция. Оставете децата да дойдат при него. Иисус ни рече, Иисус ни каза.
сега нашите деца ще поздравят цялата църква с едни стихчета. Хайде, Стивън. Господ е благ, крепост е на ден на бедствие, опознава уповаващите на Него. Той ще дойде както пролетния дъжд по земята. Аз му съм като вечна зелена елха, от мене е Косо си справи е със съд и си става да съди племената. Бъди ми канара за прибежище, към което винаги да се обърна. Това, което беше от начало, което чухме, което видяхме с очите си, което изгледахме и ръцете ни попипаха за словото на живота. И известието, което чухме от Него, и възсветяваме на вас, че това и Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Но ако ходим в светлината, както и Той светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства всеки грях. И това, което сме видели, това, което сме видели, чул Него, възсветяваме и за вас, за да имате ви общение с нас, а пък нашето общение с Отца и Неговия Син Исус Христос. Който слуша вас, мене слуша. Който отхвърля вас, мен отхвърля. А който отхвърля мен, отхвърля този, който ме пратил. Мислете за горното, а не за земното, защото умряхте и животът ви е с Христа в Бога. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Вашето украшение да не е външно, то е сплетене на косата, кичене с златом или обличане с скъпи дрехи. Скрития сърцето живот с нетленото украшение на кротък и тих дух, което е скъпоценно пред Бога. Блажени, които пазят повеленията му и го търсят овце сърце. Слугувайте на Господ със страх и радвайте се със трепет, защото блажени са тези, които вярват в Него. Дойдете да се поклоним, да колените пред Господа нашия Създател, защото Той е наш Бог. Познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил, ние сме Негови. Господ ще те утвърди като свят народ, според както ти се е клел, ако пазиш заповедите на Господа и ходиш по Неговите пътища. Никъде не презира твоята младост, но бъди на вярващ. Пример, словото, поведение в любов, вяра в чистота. Амин! Сега ще поканя малкия Данчо да ни изпее една песен. Бог е казал, знам, да не седя чуждия слуга и да не презирам аз моя брак, нито да забравям гладния, но смирено с любов да живея аз. Непослужен съм бил и непокорен аз, толкова горделив и загубен аз в този свят. Но сега желая да се променя, но сега желая да се променя. Бог е казал, знам, да бъда сол и светлина и да имам аз от вярата ми и дела, да внимавам аз, безподен да не се явям, но смирено с любов да живея аз.
непослужен съм бил и непокорен аз. Толкова горделив и загубен аз в този свят. Но сега желая да се променя. Но сега желая да се променя. Исус Христос е живял около преди 2000 години. Това, което е говорил и вършил, е променило целия свят. Неговата история е започнала още преди раждането му, когато ангел, изпратен от Бога, се явил на Йосиф, за когото майка му Марила била сгодена. Ангелът казал: тя ще роди син, когато ще наречеш Исус, защото той е, който ще спаси людите си от греховете им. Преди самото раждане на Исус, Мария и Йосиф тръгнали на далечно пътешествие до град Витлем, за да се запишат според заповедта на римски император. Но във витлемските староприемници не е имало място за тях и те се настанили в една пещера, използвана за обор. В същата нощ се родил Исус, повели младенеца и го положили в ясли, в която слагали храната на животните. По това време овчарите пазили нощна стража около стадата си в полето. Внезапно им се явил ангел, който казал: не бойте се, защото ето благовествам ви голяма радост, която ще бъде за всичките люди, защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. Овчарите побързали към Витлеем и се поклонили на младенеца. По-късно мъдреци от изток посетили Мария, Йосиф и Исус. Пътували много дни, водени от необикновена звезда, като пристигнали в столицата Ерусалим, попитали: къде е юдейският цар, който се е родил? Отговорил им, че преди 700 години един от пророците предсказал раждането на Исус във Витлем. След това те продължили пътя си, съпроводени от звездата до Витлем. Радостно се поклонили на Исус и му поднесли царски подаръци, злато и благоуханни масла. Когато мъдреците си отишли, ангел казал на Йосиф да вземе Мария и Исус и да бяга от Витлем в Египет. След време се установили в Назарет, малък град на север от Ерусалим. Там младенецът растял и помагал на Йосиф в дърводелската му работа. Когато бил на 12 години, Исус прекарал 3 дни в храма и разговарял с най-мъдрите израелски учители. Те били удивени от познанието му за Бога. Когато Исус пораснал и когато се кръстил, Бог дал специално доказателство, че Той е Божия син. Като се кръсти Исус, веднага излезе от водата и ето отвориха му се небесата и видя, че Божият дух слиза като гълъб и се спуска на него и се чу глас от небесата, който казваше: този е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. Исус се кръстил преди да започне да проповядва, получава и изцелява болните. При кръщението му отец произнесе тези чудни думи: това е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. По време на своята земна служба продължила 3 години и половина навсякъде, където ходил Исус, проповядвал на хората и ги призовавал да изоставят греховете си. Сега Йоанна ще ви спее една песничка. Será?
ако не му отвориш, додето чака той, нивга не ще намериш за себе си покой. Ако не му отвориш, додето чака той, нивга не ще само една крачка сега направи към него и отвори му с радост дверите си сърдечни, да с него да пребъдваш сега и вечността, да с него да веднъж, когато пристигна в град Наин, Исус видял погребална процесия. Носили единствения син на бедна вдовица. Исус се приближил, докосно се до носилката и казал: «Момче, казвам ти, стани!» Момчето веднага станало и започнал да разговаря с околните, а след това се прибрало в къщи с майка си. Страх обзел всички събрани и славили Бога, като казвали: «Велик пророк се издигна между нас!» Едно 12-годишно момиче се разболяло много тежко и родителите му потърсили помощ от Исус. Когато вървели заедно на път за дома им, дошла вест, че детето е вече мъртво. Тогава Исус казал на бащата: «Не бой се, само вярвай и тя ще се избави». Когато стигнали в къщата, Исус хванал детето за ръката и казал: «Момиче, стани!» И то станало и тръгнало. Един ден от 5000 души се събрали на планината, за да слушат проповедта на Исус. Когато всички огладнели, едно момче дало това, което има на Исус. 5 хляба и 2 риби. Той ги благословил и ги раздал на хората. Храната не се свършила, докато всички не се наситили. Благодарност към Бога за това чудо изпълнила сърцата им. Исус изцелявал и слепи, и умствено болни, и хора с много други болести. Той обичал хората и хората го обичали, но най-много от всичко Исус искал те да обикнат Бога, Неговия небесен баща. Сред множеството хора на децата било най-трудно да се доближат до Исус. Той казал на учениците си: «Оставете дечицата и не ги възпирате да дойдат при мене». При друг случай той заявил на събралите се: «Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, няма да влезе в него». Исус поучавал, че преди всичко човек трябва да възлюби Бог и ближния си така, както обича себе си. За пример, той разказал една притча за човек, ограбен и пребит от разбойници. Те свалили дрехите му и го изоставили да лежи окървавен край пътя. Никой от тези, които минали покрай него, не му помогнали. Накрая един човек, презрян от всички, се смилил над него, превързал раните му и заплатил за неговото лечение. Исус разказал тази притча, за да научи хората, че са длъжни да се обичат и да правят добро на всеки човек, който и да бил той. Какво е направил Бог за нас, с което да разберем, че много ни обича? Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не загине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Хората започнали да завиждат на Исус. Те го ненавиждали, когато твърдяли, че е Божий син. Хората не разбирали, че Исус е дошъл, за да понесе греховете им върху себе си. Той предупреждавал своите ученици, че ще бъде убит, но Бог, неговият отец, ще го възкреси. Веднъж, когато Исус влязъл в Йерусалим, хората го посрещнали с възклицание: «Благословен, който идва в Господнето име». Те приветствали Исус, размахвайки палмови клонки. Поради това мнозина от началниците на народа още повече се ожесточили и искали да го убият. Когато Юда, един от учениците си, им показал мястото, където можели да го арестуват, те
Те незабавно решили да заловят Исус. Но Исус е обещал да бъде винаги с нас и да ни помага да живеем праведно. Той също е обещал да се върне на земята, така както се е възнесъл, за да вземе при себе си тези, които го чакат. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвате и в мен. В дома на моя отец има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа. Защото отивам да ви приготвя място, и като отиде и ви приготвя място, пак ще дойде да ви взема при себе си, така че където съм аз, да бъдете и вие. Един ден,
Върху голям леден блок, носещ се по течението на пълноводна река, кацал орел и си устроил пиршество с трупа на своята жертва. Толкова бил погълнат от заниманието си, че изобщо не усетил как ледът бавно се топял около краката му. Насладил се на храната и доволен решил да отлети. Размахал с криле, но безуспешно. Не можел да изтръгне краката си от ледената хватка. Намирал се в леден капан. Напълно безпомощен, той се носеше по течението върху ледения блок и след малко със писък намерил смъртта си в един водопад. Както този орел, ние сме хванати в капана на Сатана. Какво може да направим? Когато се е възнесъл на небето Исус, обещал да изпрати Святия си Дух на хората, за да ги наставлява и ги води към Бога. Святия Дух е този, който ни помага да осъзнаем нуждата си от промяна на нашите пътища и да потърсим помощ за това от Исус. Има няколко стъпки, които ни водят към Исус. Първата стъпка, която трябва да направим, е да повярваме. Втората стъпка е да осъзнаем, че сме съгрешили и да се покаем, да съжаляваме много за греховете, които сме извършили. Третата стъпка е да се изповядаме пред Господа Бога. И ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Бог е обещал да ни прости абсолютно всеки грях, който изповядаме пред Него и за който признаем, че съжаляваме. Бог ни прощава. Аз съм, който изтривам твоите престъпления заради себе си и няма да си спомням за греховете ти. Когато се покаеш, ти си опростен. Всичко, което Исус иска от нас, е да го следваме в посоката, в която ни води. Дечица мой, това ви пиша, за да не съгрешите. Който казва, че пребъдва в Него, е длъжен да постъпи както е постъпил Христос. И от това разбираме, че го познаваме, ако пазим заповедите му. Този, който иска да следва Исус, той му помага. В сърцето си опазих Твоето Слово, за да не ти съгреша. Той ни напътства. Непрестанно се молете.
А Утешителят Святия Дух, когото Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. И ушите ти ще слушат за теб слово, което ще казва: този е пътят, вървете по него. Ангел помогнал на едно малко 6-годишно момиченце, което живеело в планините на Борнео. Веднъж, когато майка му го изпратила да събере големи листа, които използвали за чинии, то си е заиграл близо до джунглата. Без да се усети, то навлизало все по-навътре и по-навътре, докато се загубило. Скоро се стъмнило. Родителите му започнали да го търсят. Тогава се включили и хората от селото. Търсили го, но не успели да го намерят в опасната джунгла. Сломени родителите, плачейки, се прибирали в къщи, но освен това се им молили, защото отскоро били станали християни. Към 2 часа сутринта чули гласа на момиченцето си. Втурнали се навън, разтреперени, и видели детето си живо и здраво. Той им разказало: вървях и вървях, но стана толкова тъмно, много се оплаших. Започнах да тичам. После се сетих да се помоля. И тогава видях до мен някакъв човек, облечен в бяло. Той ми показа на къде да вървя и аз тръгнах. Не знам как вървях в тъмното, но успях да стигна до тук. Прекрасно е, че това момиченце е било научено да се моли. Колко благодарни трябва да бъдем всички ние за грижите на Бог и на ангелите към нас. Ако искаш да приемеш Исус в своето сърце и да се новородиш, може да му кажеш в молитва: Господ Исусе, аз вярвам ти, че ти си Божий син. Вярвам, че си дошъл на земята, за да понесеш наказанието от моите грехове. Аз вярвам, че ти си умрял и възкръснал, и че си жив. Господ Исусе, аз те моля, прости ми греховете и ме приеми в голямото си семейство. Моля те, елай живей в мен, бъди мой, Господи. Амин. В душата ти ще се въдвориш мир с Бога. За теб ще изпълни обещанието на Исус. Мир ви оставям, моя мир ви давам. Аз не давам, както света дава, да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Щом своето сърце си взел решение от сега нататък да следваш Господа Исус Христос, Той ще стане за теб и Спасител, и най-добър приятел. Дай възможността на Божия Син да избира за твоя живот. Под благотворно влияние на Святия Дух ще се промени за твое добро ум, чувство и воля. Бог има план с теб, приеми Исус в живота си и това е пътя, ходи по него. Thank you.
Сега ще приключим нашето богослужение с молитвата на брат Любчо Саш. Заповядай. Да се изправим. Небесни татко наш, колко много ти благодарим, че днес сме се потопили за малко в рая. Благодарим ти за тези дечица. Много те моля да ги благословиш. От сърцете молим сега всички родители да прегърнеш нашите дечица. Много те моля по-специално да прегърнеш тези, които решават да бъдат твои деца. Наистина ти си казал, ако не се обърнем като тях, помогни на нас по-големите сега, да се научим да се обърнем като дечицата, за да видим Небесното царство. Моля те в милото име на Исуса, помогни и научи ни да бъдем като дечицата. Вземи всичко в твоите ръце и помогни през останалите часове на този ден, да почувстваме твоето специално присъствие според твоите обещания. Много те моля, помогни всеки онзи тук, който се намира и се колебае да вземе решение да те следва. Нека сега да го направи. Нека да не чака и те моля ти да помогнеш, за да може да ускориме твоето идване. Небесни татко, нека да бъдем инструменти в твоите ръце и помогни ни, живота ни да бъде песен, докато дойдеш и ни вземеш от дома. Амин.